Дадем са водата пак. Какво ще стане? Ще е много интересно обаче как става работата. Резонанс. Как приема енергията, защото иначе... А някой трябва да го обясни, надявам се, някой физик да го обясни. Какво става? Ако така с това около глава, Що не вземеш от водата после да пинеш? Може да по някакъв начин заредена. Знаеш какво става? Ако се замръзат, тези капчиците не могат да се замръзат, може водата се замръзат. Да. И ако се гледа вече по-близо. Те останаха по стените и не се съединяват. Ако е наравно, се събират в средата, дори обаче сега, понеже е клад и така е. Служи на пода, бе. Събират... А, ето, почна. Дай коста. Как мога накараш така вода да скача, смяти? От самата вибрация. Сега си ги пипнал купите. Усети купите да, как вибрира и ще стане ясно как. О, да, да, те направо. Казват, че кожата на делфините така вибрира. Ще видим сега в Истанбул. Това ми беше интересно с кое какви 7 метала. Да, знам, че сега златото и сребърно са много плътни. Нито един метал не вибрира по този начин. Да, това имаш. То въде как вибрира. Последния път в космос уж спря музиката и познай вибрираше още. Това продължава нас да вибрира. Това е като омбър, това е просто точно това. Това Умори ли се? Да се изплати. Смяташ, че он кара водата да заври тук, а пък дали не му оказва влияние върху водата в организма? Със сигурно. Със сигурно. Това е лечение. Това е звуко лечение. Не видя дали още. Е, това още вибрира. Спря. Да, това аз като го пипнах и спря. Ето са тази. Колко е? С 10 аз ползвам много хранитам. И той има 5-6 купи там сложени. Не знам иначе с колко купи прави. Не добим са. Начало се завъртах обаче на квадрати. На квадрати, да. Първо на квадрат. Точно на квадрат. Ето виж, на квадрат се движи. Интересна работа. Като звезда. Звездообразно по-скоро. Аз съм виждал. И аз така го виждам. Някаква стояща вълна. Точно така е, трябва да се движи. Виж ги, виж ги са. Още вибрира това. Аз спря. Обаче това са не спира. Като има вода, обаче спира по-бързо. Отрепахме няколко бацила. На другото на тази купа има човек. Въди, какво ще кажеш, а? Знаеш каква вибрация? Вода, да. Много интересна вибрация. А тук и какво пише? Не знам. Това е индийски ли си ти язи? Не, от Тибет. Виж как се събира само. А сега си измием очите. Си измием очите малко. Чак пък топа. То ставаше да си топ. Забря. Дигни, дигни.
сравнение. Шенце, това сте да се пълним. Да, верно, трябва да вземем шишенце. По-бавничко. Да, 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 върти, върти. Ама трябва да чупиш пълните. А къде си се учил да... Ако сега си на кръвито, ще вземем по една минерална вода. Сега. Са. Трябва ли да се учиш пълните? Според вас... Той, който се научил първи, учил ли се при някой? Мисля, че това се предава. А вас учат ли да дишите? Има цяло трябва да дадеш отвътре. Това ще поставя въпрос, е пак ти работиш с енергии. Това звук създава енергии. Да не би да... Бавно, бавно. Трябва не, да ни попълни. Да, да. Ето, виж как почва. Защото въздейства върху чакрите и може да се създаде хаотично. По-скоро подрежда. Не, да, да ти кажа, да, аз до сега... по различен начин. Аз до сега не е хаотично съм видял. Не, аз... Ако смятате, да, ако смятате, че има нещо хаотично, сте свободно и стоите на страна от купите. Чуроза. Да, е какво е питам, как какво може да се случи от някакво? Аз ви отговорих. Да. Никой не ме е научил да дишам, но въпреки това дишам за това. Какво ме интересува? Никой не ме е научил да свирам на куче, но ето че свиря. Дали се получава? Аз чувствам добре. Вие ако не ви се получава, ако те... Може и да не удреш. Не е удре. По-бавничко. А, така тя ще почне по-бавно. Ако новия съгласен от моята дойде да го уча, аз никой не ме уча. Това сам случай. Имам възможност и способности, за да се научи сам. Не ме нужда някакво да го уча. Не трябва да кандидат. Значи това е звука, който... А, ето така трябва да звучи. Взимам ти мой приятел, защото той такова приста, и ако толкова е мен, мен лично, да ти кажа, не ме нужно някой да му учи. Това че идва едно на тия. Какво толкова има човек да свири на купа? Знаеш какво? Това е най-енергия. Това е най-енергия. Когато я изкараш, тя работи. Дали ще работи с китара, дали ще пееш, дали ще куваш, дали ще свириш на централен, на знам си какво, тази енергия работи. Ти представяш ли се, не, това е само желязо, ако само сребро, или само мед, да. Така че нещо чудо в някои... А това са всички чудо, точно да си работил руса. Купи и сега да ти идва отвътре. Не го чувствам, разбирате. Да ходя пред руки, да му учи. Направи си вибрациката. Ай, самата вода вибрира. Не случайно. А, самата вода вибрира. Знаеш какво е интересно? Като вибрацията кара да играе тази. Тя това дойде да капо си излито от вибрацията. Да. Ако може да отиде на шипка, на шипка. На шипка? В 16.30 часа беше всеки ден. Камбана там има 15 минути на камбана за. Така ли? И скоро чете статия за този човек уникален. След 3 години ще направи 40 години бие камбаната на шипка и сляп. Сляп? Да казва ли са за него. Много интересна статия. И за тази дед на Света София бие камбаната, 86 годишно. Деца кати. Скупите ще да още малко скупи. Те затова са измислили камбаните, точно заради тези вибрации. Нали бе ли шума бие камбаната? Ама Людмила Живкова взе от Аурвил в Индия идеята. И оттам направи това асамблея знаме намеря. Да не мисля, че се е сетила. Тя е добра, че беше Шри Орбин Духош, за да й покаже някои неща там. Тя се занимава и така. Но е вълът, тя да не... В тях години. Да. Ето виж как събират. Но тя направи голям импулс за България. Голямо нещо направи. И вижте в средата как се събират като олио остават. Да. Става интересно, стоят кръгли. Да, като олио. Да, но да бе, защото долу обиздем. Вибрира и държи отгоре.
да. И се върти като чакръг. Уникално, много красиво. Върти се чакръка. Отстрани изглежда много лесно. Стават да не оказват влияние върху чакрата. Празното пространство се върти. Вся как вибрира водата. А, бъг, верно. Видя ли, че вибрира водата? Супер! Е, тя спира вече. Я пак едно. Потребва веднага. Веднага след това. Ти пиеш ли вода? Е, сега като спре първият човек, ще го усети. Съм толкова вмънячен. Не за вмънячен. Вибрира. Хайде, приятели, светли души в различни тела, че времето ни свърши. Хайде да тръгваме.